Искрен Митев от Продължаваме промяната, Демократична България е на пряката ни линия. Здравейте, господин Митев. Здравейте, госпожо Инджова. Преди да започнем с теми, свързани с служебния кабинет, с акцията в агенция Митници, Калин Стоянов, Живко Коцев, излиза информация за акция нова в момента на полиция и жандармерия на два адреса в София. В различни медийни публикации се твърди, че се проверяват офиси на свързания с ППДБ, ваш депутат Настимир Ананиев. Имате ли такава информация за какво става дума? Даже на места в медиите пише, че е свързано с европейска заповед за разследване. Тук-що в залата беше изкомуникирано за тази акция. Ние винаги сме имали една и съща позиция по всякакви теми, свързани с подобен тип акции. Ако има нещо нередно, независимо кой е човека, който участва в това, това трябва да бъде установено и той да понесе отговорност. Ако няма нещо нередно, не трябва ситуацията да се използва за предизборната кампания на нашите опоненти, както виждаме, че се прави в последните дни ДАНС и прокуратурата, че и полицията участва като пиар агенция на нашите опоненти. Така че се надявам да се установи истината. Ако някой е направил нещо нередно, независимо как се казва той, трябва да си понесе отговорност незабавно и това винаги ще бъде част от ценностната система на Продължаваме промяната. Господин Ананиев, на работа ли е днес с вас? Да, днес го видях в Народното събрание. Той самия изкоментира ли с групата ви тази информация, която излиза? Нямало е такъв разговор. Понеже казахте, че сте го изкоментирали, оттам ви задавам този втори въпрос. Казах, че беше изкоментирано точно преди да сляза за това интервю в залата от трибуната. Мисля, че Гроздан Караджов използва процедура, за да спомене темата в зала. Това имах предвид. От това, което ми казвате, да разбирам, че по-скоро за вас към момента това е предизборна акция политическа, отколкото да е нещо друго. Не съм запознат с конкретния случай. Направих връзка с това, че в последните дни се използват силовите структури в държавата, за да се омаскарява Продължаваме промяната. Това имах предвид. Добре, очакваме да разберем повече подробности. Колегите ни, разбира се, че вече работят по тази информация, така че в обедната ни емисия подозирам, че ще имаме повече яснота. Надявам се и самият Настимир Ананиев да даде изявление пред журналистите по темата. Господин Митев, още нещо искам да ви попитам обаче и то е свързано с това, разколебахте ли си подкрепата по отношение на главния към днешна дата секретар на МВР Живко Коцев, след като излязоха снимките с часовниците, неговите срещи, контакти и така нататък. От едната страна е Калин Стоянов, от другата страна е Живко Коцев, който сподели за професионален и морален натиск. Подаде оставка, след това оттегли академик Денков като премиер доскоро. Самия той предостави сигнал към прокуратурата. Но има ли разколебаване във вашите позиции? Защото вие много категорично застанахте зад него. Госпожо Инджова, ние защитаваме това, което смятаме, че е истината. Ние защитаваме правовата държава. Ако се установи, че който и да е замесен в каквато и да е дейност, която е противозаконна или противоречаща на морала, или противоречаща на ценностите на поста, който взема, той човек трябва да си понесе отговорност. Как Калин Стоянов остана в служебния кабинет при положение, че беше ясно, че той ще направи всичко възможно, за да няма честни и справедливи избори? Как Калин Стоянов от 8 години се познава с човек, за който има обвинение, че участва в контрабанда? Как главният секретар участва в този тип взаимоотношения изобщо, те първо ще се установява. Трябва ли смятам, според вас? Смятам, че трябва да има справедливост и който иде. Няма значение как се казва, няма значение на коя позиция е. Ако този човек се докаже за него, че той е извършил нещо нередно, веднага трябва да се поеме отговорност. Това смятам аз и смятам, че това е позиция на Продължаваме промяната, която е непроменена от ден едно. Трябва ли според вас да се дадат обяснения конкретни за тези снимки, които изтекоха и от главния секретар Живко Коцев и от Бойко Рашков? Няма да преразказвам какво изтече, а по какъв начин и как е съвсем друга тема. Въпросът е, че снимките са факт. Смятам, че трябва да се даде информация на аудиторията, за да не се оставят места за съмнение и за спекулации. Смятам, че трябва да се показват всички снимки. Не да се показват избирателно снимки на главния секретар с
някакви лица, а същите снимки, когато са направени с Калин Стоянов с тези лица, да се крият. Умишлено ли се пускат тези снимки и всъщност тези разбира се, че се пускат умишлено. Не виждате ли, че цялата силова структура на държавата в момента се използва за PR агенция на ДПС и ГЕРБ? И много интересна връзката между не само ДПС и ГЕРБ, ами ДПС и ГЕРБ и президента. Много интересно как всички президента искат... Президента защо? Ами той, например, каза, правех служебен кабинет, нямаше да оставя на поста Калин Стоянов за вътрешен министър. Защо президента? Покрай Пламен Тончев и шефа на ДАНС ли го казвате? Ето вие много добре правите връзката. Президентът е човека, който отказа да освободи място на Пламен Тончев. Но той го похвали. Между другото, президента похвали Пламен Тончев. Чак го похвали. Разбирате ли, когато ДАНС се меси в предизборната кампания и е PR агенция на определени политически сили в Народното събрание, изведнъж Пламен Тончев получава похвала от президента, който го защитава и който не се съгласи да приеме да остави подпис под оставката му. И това е много интересно. Когато, знаете ли, когато всички са се обединили против Продължаваме промяната и искат да направят така, че ние да не сме фактор в следващото Народно събрание, означава, че ние си вършим правилно работата. Сега, тук пак ви задавам същия въпрос, защото вие го казахте току-що. Политическа ли е тази акция срещу Живко Коцев в момента, за да кажете, че Пламен Тончев като шеф на ДАНС участвал в предизборната кампания? Смятам, към днешна само, дата политическа акция ли виждате във всичко това? Разбира се. Нека да си припомним как стартира цялата, откъде започна всичко. Да си припомним с ареста на шефа на митниците, с който залови 170 кг кокаин, който изгони няколко кадъра, които се знае за тях, че са проблемни. Изведнъж се разкри канал за трафик, който тази жена, шефа на митниците, беше 40 дена на работа. Този канал за трафик отнеска ли е? Изведнъж цялата съдебна система имаше 400, над 400 страници, когато господин Борисов беше арестуван. Имаше 400 страници доказателства. Тогава той беше пуснат след 24 часа. Изведнъж шефа на митниците, който е от 40 дена шеф на митници, който е хвана 170 кг наркотици, остава в ареста. Ами тези хора, те ще стоят в ареста през цялата кампания. Аз съм сигурен, че те първо предстоят нови неща, които да бъдат надграждани в тая посока. И тук въпросът е, редно ли е МВР, прокуратурата, съда, ДАНС да участват в предизборната кампания по този начин. И това не потвърждава ли нашата заявка, че тези структури трябва да бъдат основно реформирани, основно не само законово, но и чрез хората, които работят там. Защото историята на Калин Стоянов, само пред няколко години този човек е бил един шеф на РПУ. Изведнъж той се издига до длъжността министър. След това, след побоищата, които бяха и безчинствата върху протестиращите, които се случиха, ние поискахме оставката му, но той беше защитен с зъби и ногти от ГЕРБ ДПС. И сега се оказва, че този човек всъщност е като една PR агенция на нашите политически опоненти. И това не е редно. И не знам дали хората как го виждат те, но от наша гледна точка това е нещо, което не трябва да се допуска в една правова държава. На финала сме на разговора, да. На финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам с отговор кратък от ваша страна. Прощавайте, но няма време. Влязохме и в новините. Предстоят избори. За всички е ясно вече. 2-1. Две неща отправи като призив академик Денков. Едното беше към служебния кабинет, да не се позволява опасността от премахване на машините, защото това ще хвали допълнителна сянка върху изборите. И другото беше към вас, депутатите, да не се променя изборното законодателство непосредствено преди изборите. Очаквате ли честни и прозрачни избори? Не. Очаквам избори, които ще бъдат купени, избори, които ще бъдат манипулирани. Очаквам хората да, които са нашите опоненти, да направят всичко възможно Продължаваме промяната да не е фактор в следващото Народно събрание, а ние ще направим точно обратното. Ще поканим хората, които искат да имат справедливост, да участват, да съблюдават изборите, да гласуват, да се борят, хората, които искат да живеят в нормална европейска държава, да гласуват. Защото видяхте, че когато Продължаваме промяната е на масата за взимане на решения, решенията са в посока нормална европейска държава. Благодаря ви, господин Митев, за този разговор. Успешен работен ден. Продължаваме да следим, уважаеми зрители, акцията на полиция и жандармерия пред офиси в София.
По информация на различни медии става въпрос за офиси на Настимир Ананиев, който е депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Това се е коментирало и в пленарната зала, каза господин Митев, от опозицията Има такъв народ, в лицето на Гроздан Караджов, ако не се лъжа, сподели господин Митев. Засилено полицейско присъствие на два офиса в София, пред два адреса има полиция и жандармерия. Колегите, разбира се, от Нюзрума на Нова работят по темата, така че след малко повече подробности очакваме да чуем и коментара на Настимир Ананиев, като депутат от ППДБ, по случая и от кулуарите на парламента. Според различни източници става въпрос за разследване по европейска заповед. Да видим какви са точно детайлите. Надявам се да ги разберем от самия Ананиев, но и на някакъв малко по-късен етап през днешния ден и от органите на реда.